Здравейте хора, това е моето първо видео в този канал. И днес... първо искам да ви питам нещо, да. Как искате да се развия канала и да качвам и на два езика? Едно ще качвам и на двата езика, за да ме видят повече хора. Или не, да го направя ли? Да. И второ... ще играя... Знам с какво? Едно явно. Добре. А сега целта ми е да направя 2500 и да екипна ейто и. С кой ребърт съм? Не знам, но къде съм това кой ребърт е? Нара! Това много трудно, като имаш твърде силен звука. Съжалявам за звука, че не се чува гадно. Аз се опитам да си намеря хубави слушалки. Където се чува само това, което говоря. Но сега ще звучи така. След видео е на английски. Имах един канал, в който пуснах лайв. Предимно мъртвет към брат ми, всъщност си показва лицето, който изглежда много малък. Но банах, там имах 70 и няколко. Там имах точно 71-та. Видите скил. Pure скил, брат ми. Скажи да настигна тази вълна, както настигам тази вълна и много страда от това. Те ли напред? Съжалявам, добре, аз ще го направя. Не, бе! Добре. Много мразя. Като стане това, направо ужасно. Опа, днеска ми взех цугуна. Това балерина кафушна много посъдна. Съпто настигна напреде, тя отива върху мен. Много се дразни. Та тупка много сега. Ти ще твърде бърза да е мен. Така се усеща. Махни от това. Админа. Добре, това път ще взема 300. Ще го направя ето така. Емот. Стана най-добре. Искате ли да видите емот, от който най-голям шанс има да ме набият? Това е маска, ако не сте видяли. Към Исус Христос. Флаг на България. Стои лице. Тениска на Барса и те панталони. И мечовете. Виждате, в принцип, моят мечове, но съм ги махнал. Ще да ни гледат много яко. Сега ще ви покажа. 6, 7. Да, добре. И това е най-голям ша! Да, мъртви краша. Това е малко десетница.
Краще одна. Телепорт. Сил. Весь робот, докато може телепортна. Да, не може да почвам с много ясно. Съм бавен. Аз най-ново съм стигнал до 9. Не, купувал съм най-ново до 9. Иначе съм стигал до 12. О, кача се. Добре, ще правим така. Ако мина си купувам място. Да продължавам напред. Това съм го минал в принцип, ма. Не! Уф, много се чува. Ето тук сега го правих. С рандъм неща. Хора и скоро ще се прави да из лицето ми. И вече има едно огуче, в което се видя, където се видам аз. Добре, вече отидаме 300, тук не станаме 250. От 1500, което не е целта на това видео. Не знам ли го казах. Ако се повтарям много нещата. Не! Ау, дърг се. Там дори топката не трябва да ходи. Та балерина умри, мам. Добре. Хора, моля ви гипнете ми Robux, искам да скупя това 3X. Бегащата пътека. Имам 20 Robux. No expects I'm just съжалявам. Имам такъв навик да се... Не, бе! Но най-лесната е най-трудно. Трудно е и тази топка. Не, този паркур, дето трябва да го минаваме така с едно бутоне в секунда. Не! Едно ще я умря. Не знам какво не. I'll take it. Добре, още 4 пъти трябва да го мина. Не. Един път... Да, път се до 200. Още до... Да, 4 пъти. Невероятно. Тези 3 пъти са много мъчителни. Добре, тук сме пак. Това път ще запиша, защото няма да е много. Къдам само като съм ги взел, няма да е много интересно. Вземах един като ги прави така. Това е хакер ли или просто има... Или просто е твърде бърз? Не знам, някак да знам. Айде! Вече фърстрайвам. Добре, съвсем малко ми трябва. Значи едно точно. Да, едно. Добре, значи е било 3, а не 4.
Не! Не, бе! Хората да ми кажете, кога ви създадем първи акаунт на Roblox. Моя първи беше до 2020. Приеми акаунт. Не знам, май на някой ме баннах, защото ми бяха хакнали акаунта. Не се го спомням. Играх игри, дето те му почнаха да са тъпи и аз почнах да ги играя. Да. Затова разбрах и името. Аз от деца направих акаунта да играя, защото гледах много в YouTube. Добре, айде. Правим го, само трябва да умрем тук. И да направим. Айде сега какво правим? Добре. Добре хора, това беше за днешното видео. Изпълнихме си целта. Аз съм Вафата. И от мен. Чао. Just kidding. Айде, чао.